кой материал е по-подходящ за кухненски плод? Висок клас технически камък или висок клас естествен гранит? Аз лично, ако трябва да избирам между двата материала, бих избрал техническия камък, защото гранита винаги може да има някакъв скрит дефект по средата на фащата и колкото и добре да са справили каменарите, да доведе до отлюпване или напукване вследствие на удар или на горещ съд и изисква поддръжка след монтажа в лицето на импрегниране поне 2 пъти годишно, защото ако не го импрегнирате, разлеете ли кафе или червено вино, ще попие. Но пък не може да се отрече, че е брутално красив. Плюсовете на техническия камък е, че специално този е създаден да бъде кухненски плод. Имаме 100% антибактериалност, хомогенна структура, нулева поддръжка след монтаж и това кафе може да стои тук 1 месец без да попие. Така че оставете ми коментар, кой от двата материала бихте използвали за вашата кухня.